Хубаво. Прибирай работо и дълги завой. Хубави дълги диагонали, бе, момче! Дълги диагонали от край до край! Давай сега завой без рао! Хубав завой! Давай сега бърз диагонал до края! Напред се наведи! Напред! Само назад си легнал! Наведи се напред! Хубаво се наведи напред и карай! Напред, бе! Напред, напред, напред се наведи! Хубаво напред! Ай сега завой без рао! Силно натисни ската! Така! Айде давай напред наведен! Напред наведен! Хубав диагонал до края! Пусни скорост малко! Айде! Карай, стига с това рао! Превери го това рао! Превери го това рао и диагонали! Давай диагонал до края! Прибирай раото! Прибирай раото и карай! Прибирай! Прибирай раото! Айде до края мини без рао, бе! Карай, карай без рао! Марти, какво казвам аз? Та ти каза ли карай без рао? Кажи! Ти кара ли без рао? Не! Ти послушен ли си? Послушен си на найци. Сега ще имаш филмче, на което пак не си карал хубаво. Айде, кажи чао на филмчето.